Той се пребори много добре за тази топка, но тя в крайна сметка попадна. В ръката на Диан Молдаванов. Сега напред. Много добра атака този път. Ради Димитров, да видим какво ще направи. Дали ще направи резултата 4-1. Греда. Притежава техника на високо ниво. Това е Радослав Димитров за Ели Маркес. На 22 години е Бернарто Нанган. От конгуански произход пристига от Сошо. През юли месец подписа 3-годишен договор с Литек. Важни и за Левски, и за Славия. 3 точки в началото на сезона винаги са добре дошли за самочувствието на даден отбор. Сега нова атака за Славия. Радослав Димитров центрира в наказателното поле. Божов надскача. Сега Рангел Абушев по левия фланг се опитва да овладее топката. Срещу него Радослав Димитров. Абушев успя да задържи. След това при паса обаче топката бе отбита. И нова възможност за Радослав Димитров, който загуби баланс. Росен Ванков в крайна сметка излезе в тъч. Там много активно се бори Ивайло Данчев за топката, но ето. Златинов са достатъчно красноречиви. Играта трябва да се успокои. Да бива да бързат домакини. Където е Диан Молдованов. И отново нарушение. Наказателното поле на Славия. Там Сьордар загуби от Живко Желев. Подаването е наляво за Радослав Димитров. Срещу него е Башлиев. Ще играе най-вероятно 1 на 1. Точно така. Влиза в наказателното поле Димитров. Хубаво центриране Марко Видович. Играе на сигурно. Следван от Филипов. Там потича и Радослав Димитров, за да... Занев. Центриране към Мира Сема. Не беше изчистена по най-добрия начин топката. Георги Миланов не успя да нанесе удар. И сега възможност за Радослав Димитров да направи бърза атака. Оперира отбора на ЦСКА. За тях е Яни Зико.
на ЦСК. Миналия отдясно Платини. Смениха местата си с Делев. Паса на Платини беше неточен. Радослав Димитров. Отново трябва да играе с крака. Подаване надясно, където Радослав Димитров успява да преодолее съперник и да се впусне в предни позиции. Продължава рейда на Радослав Димитров. Срещу него е Костадинов. Чудесна работа на Радослав Димитров. Стигна... Петър Димитров ще има затруднение срещу него Ели Маркес. Много правилно отигра това положение. Радослав Димитров имаше човек. Става да лежи на тревата. Играта обаче не е спряна. Ивайло Стоянов преценява, че няма нарушение срещу Емо Ангелов.